Healthy Morning продължава. Следващият ми гост казва, че името ѝ е като на всяка втора жена по света, но съм сигурна, че тя е различна от всички. Тя е умел разказвач на истории, журналист, експерт по етикет и протокол, комуникационни и презентационни умения, писател. Представям ви Мария Касимова. Муасе, здравейте и добре дошли за първи път в нашата студия. Много ми е приятно. И на мен ми е много приятно. Благодаря за тази покана. Много бих искала да поговорим за вашия моноспектакъл «Свободно падащи истории», представен на сцената на Сатиричния театър. Първо ми кажете, предава ли се любовта към театъра, към актьорското майсторство по наследство? Очевидно се предава. Аз я нося още от баба ми, която беше самодейна актриса, но нали знаете, че в самодейството има изключителна доза любов, защото там трябва много други неща да сложиш на втори план, за да можеш да си осъществяваш хобито. След това и татко, разбира се, от професионална гледна точка. Аз съм дете на театъра, расла съм зад кулисите. На мен Татяна Лолова, Стоянка Мутафова, Георги Калоянчев, тези хора са ми бутали между излизанията на сцената филия с лютеница в устата, за да ям нещо. Проверявали са ми домашното. Знаете, като сме деца, проверявате, понеже тичаш из коридорите на театъра, дали си изпотен. Пъхват си ръката в гърба ти и ако там е мокро, слагат салфетка. Звучи това е много класика. Романтично. Така че, да, наистина романтично беше. Чувствате ли се като дома си? Разбира се, да. Изключително място е това там. Пък и това е много специална сцена. Това е някогашния ведомствен ресторант на Сатиричния театър, който е в подземието отдолу. Сега вече е бар, комеди бар. И е заредено това място с емоции, с разкази на големите артисти от едно време. Така че аз там, дето се казва, и стените ми помагат. Някой сравнява ли ви? Или поне мислите ли, че може да няма сравнение с баща ви, големия Хиндо Касимов? Предполагам, че ме сравняват, но за мен беше особено удоволствие една от дамите, които се грижат за това актьорите да се чувстват добре на сцената. Не знам сега как се казва тази длъжност. Преди беше изпициент, сега не знам. Но тя дойде при мен след един от спектаклите и каза: «Бе, знаеш ли, това не знам сега дали ще ти хареса или ще те обиди, но много ми напомняш на Татяна Лолова». Така че всеки вижда нещо различно и явно наистина и аз вадя това, което съм попила през всички тези години от тези хора и това за мен е комплимент. Като казвате колко спомени имате от сатирата, кой е първият ви спомен? Ох! Не е мой личен спомен. Много ми е разказвано, имам чувството, че някак е станал мой преживян, да. Но моята първа годишнина, като съм ставала на една годинка, е празнувана там от целия театър, именно в това място, където сега аз играя. И там, както се шегуваха родителите ми, и първия мъж в живота ми ми е целунал ръка, и това не е кой да е, а Григор Вачков. Така че мисля, че... Но имам и много други спомени. Спомням си как веднъж се загубих. Явно съм щъкала из театъра, зад кулисите. Загубих се и в крайна сметка попаднах в перукерната, където за малко бях сама и попаднах в едно място с едни огромни шкафове, които догоре бяха пълни с изкуствени коси, сребристи, златисти, големи, дълги бради. И когато си дете, това наистина е магичен момент за теб. Защо свободно падащи истории? Откъде падат? Да. Падат от небитието, понякога с гръм и трясък, понякога леко се изхлузват. Така нарекох това нещо, защото то реално няма форма, с която да мога да го нарека. Няма такъв жанр. Не е точно стендъп, не е one woman show точно, не е точно моноспектакъл. Няма сценарий. Има една червена линия от снимки, които аз показвам и по тях разказвам, но няма заучен текст, който аз да имам. Така че понякога покрай тези предвидени истории падат и други, за които се сещам в момента. Понякога от публиката подават някаква реплика или някаква дума. Има хора, които са идвали вече по два, по три пъти и ми казват: «Моля ти се, разкажи за еди какво си, което аз съм пропуснала». Така че то се случва всеки път по уникален начин и това му е най-хубавото. Не е ли много трудно, не изисква ли огромна увереност това представление без строг сценарий? Не е ли най-добрата импровизация, добре подготвената? Ох, да, изисква страшно много енергия. Аз след час и половина, понякога стигам и до 2 часа, съм като изтрита с гумичка. И само силуета ми е останал. Като тези книжки, дето децата отцветяват, само че обратния процес, да се махне отцветяването. Но имам такава в същото време енергия, че мога отново да започна цялото нещо. В театъра има един много... Той е и магия, но и страх. Това, че то като почне, то почва.
И трябва по някакъв начин да се развива и да свърши. Не може да спреш да кажеш, айде сега тук от начало, не са снимки, не е кино. И никога не знаеш този процес как точно ще се завърти и на къде ще те отведе. Това ми е на мен адреналина. Аз обичам такива неща. Аз съм приключенец по природа и това много ми харесва. Какво ви изненадва, докато разказвате от сцената? Изненадват ме реакциите на хората. А виждате ли ги? Съсредоточавате ли се върху тях? Гледам през всички. Това е комуникационно умение, както се казва. Да минавам през погледа на всички. Но януари месец имаше едно дете, може би на около 10 години, едно момченце. И гледам го така отстрани на първия ред, с периферното зрение го виждам, реагира, смее се, много сладък, такъв непосредствен, както децата. И по едно време, както аз вече съм подпалила моторетката, почти към края съм, разказвам и го виждам, че вдига ръка, като в училище. Иска да вземе участие. И аз си казвам, добре сега, какво се прави? Вътре върви един такъв процес, вътрешен монолог. Какво да направя сега? Да го спра ли? Ами актьорите няма да спрат представление за едно такова нещо, защото там има една динамика, която трябва да следваш. Но аз не съм актриса и едно дете в залата дига ръка. Не мога да не му дам думата. И в крайна сметка спрях, обърнах се към него и казвам, кажи моето момче. Той не се притесни, стана, дойде до мен и каза, нещо ме попита, аз от адреналина не мога да го чуя. Казвам, извинявай, не те чух. И той пак и ме пита, в следващата история, която ще разкажете, има ли накрая раздяла? И аз си дадах сметка тогава, всъщност, че това дете то преживява нещо свое и всичко, което аз разказвам, то се отнася към собствения си живот и своя си опит. В следващата история нямаше раздяла и му казах спокойно, моето момче, няма раздяла, всичко завършва страхотно. Но след това една жена ме попита, като излязахме след спектакъла, добре, ако ви беше попитал това по-рано, когато разказвахте истории, в които имаше раздяла, какво щяхте да му кажете? И казах ми, щях да му кажа, че да, има раздяла, но разделите са хубаво нещо, защото отварят врата да се случи друга среща, в която вече няма да има раздяла, така че понякога тези раздели са необходими. И ето това е нещо, което в никакъв друг формат няма как да се случи. Често съм чела интервюта на актьори, които казват, че е по-трудно публиката да бъде разсмяна, отколкото разплакана. При вас така ли е? Така е наистина. И от актьорите го знам. Баща ми също казваше това. Каза, лесно е да разплачеш хората. Нали? И ти малко като пуснеш сълза, то е някакъв такъв процес на съотнасяне пак, на релативиране на това, което е в тебе, с това, което се случва срещу теб и винаги пускаш сълза. Но да разсмееш някой е много трудно, защото ако ти сам си се смееш на смешките, става страшно. Много си нелеп. Ако не можеш да се сдържиш, да се разсмееш на собствената си смешка. Да, или така казваш нещо, което само на теб ти е смешно по някаква причина. Така че и самоиронията е много важна в случая. Иронията и това да умееш да кажеш точното нещо на точното място и то да звънне. Като говорим за смях, доколкото разбрах, планирате интересно продължение на проекта си, свободно падащи истории от соца. Да. Това изцяло сатирично представление ли ще бъде? Да. Изцяло сатирично ще бъде, въпреки че за този период на соца винаги прозира една такава трагика, но то не е точно соца като такъв, ами времето, в което аз бях дете, аз бях тинейджър и това са едни хора, които са над своите 40, 50, 60, те са много активни хора и всъщност аз много разчитам на тази носталгия, която не е към соца, а към детството, към младостта, към онова минало, в което си имал по-малко отговорности и да, нашето детство и нашето тинейджърство мина в тези години, аз бях на 19, когато станаха промените. Така че, когато споделям тази идея с тези хора, те са много възторжени. Всички, айде, кога? И това ще разкажеш, и онова ще разкажеш. А кога го планирате? И провокира разговор. Надявам се да мога сега лятото да поработя върху това и живот и здраве от есента да го предложа пак на сатиричния театър, с който чудесно си работим. Но и в свободно падащите само има още много хляб. Така че не знам как точно ще се развият два спектакъла, но предстои със сигурност. Кога са следващите представления от свободно падащи истории? Вие ми казахте, че миналата седмица е било последното за сега. Да, миналата седмица беше единственото за май. През май има много празници, няма как да има повече, но следващите представления са на 9 и на 24 юни. Това са и последните за сезона. След това юли и август ще участвам в няколко фестивала. На Аполония също ще участвам септември месец и след това от новия сезон, надявам се пак,
пък и са свободно падащи от соца, където между другото много ми се иска да каня и музиканти от това време, за да може и публиката да попее малко песните, с които ние се чувствахме свободни тогава. Изпреварихте въпроса ми, планирате ли включване и на други артисти в следващите издания на свободно падащите истории? Ето, нас с музиканти много ми се иска да го направим. Може би с няколко, защото и те си имат своите ангажименти. Пък и пак така да привличаме зрителите да идват и заради конкретния музикант. Да видим какво ще стане. Аз много обичам българската музика и българските музиканти и се надявам, деца казва, да ми уйдисат на къла. Само още нещо. Споменахте, че няма как винаги да протече по един и същи начин, разбира се, представлението, след като няма строг сценарий, но променяте ли част от историите си понякога? Защото дори в ежедневен разговор, ако разказваме някаква история пред различни хора, можем да я разкажем по различен начин. Да, разбира се. Гледам все пак каква е аудиторията. Ето сега на 31-ви, след няколко дни, ще бъда в Бургас. И там ще представям свободно падащи истории. Аз имам много силна бургаска връзка. Баща ми беше бургазлия, баба ми беше така от известните бургаски чешити. Така че там ще разкажа повече истории, повече елементи, които са свързани с Бургас. Ще засиля някои неща от историите. Всъщност, има един страхотен сериал Marvelous Mrs. Maisel, се казва, за една комедиантка, американски сериал. Тя е точно стендъп комик, жена, една от малкото за онова време. И това, което виждам у нея, реално е това, което на мен ми се случва и затова ужасно много се припознавам в нея и в нейните методи. И тя точно това прави. Всъщност, винаги всеки път изпитваш и себе си. Сега това, ако го кажа така, смеят ли се, или пък тая смешка вече и мина времето, или пък това е по-скоро свързано с политиката, пък сега ситуацията е друга и няма да се засмеят. Така че идва и от теб непрекъснато това усъвременяване и балансиране. Много е хубаво, много е хубаво. Много успех пожелавам на свободно падащи истории. На мен ми се иска обаче сега да преминем от театралната сцена малко към политическата. Добре. Любима моя тема е и за вас, тъй като коментирате и политическия живот, като експерт по етикет и протокол. Какво виждате в последните месец-два на политическата сцена? Тези страсти, които се разгоряха и в крайна сметка се стигна до разпускане на парламента, ще има нови избори на 11 юли, но как си говорят политиците помежду си? Аз съм обнадеждена за първи път от доста години насам, защото видях при появата на служебното правителство, при публичните изяви на много от неговите членове, един друг начин на говорене, което за мен е изключително важно. И този начин на говорене ми харесва. Тези хора така изглеждат експертно, възпитани, повечето от тях говорят един много добър български език, имат една логична мисъл, която могат да изкажат, имат едно уважение към медиите и вие знаете, ние се превърнахме в последните години в представители на някаква слугинска професия, към която тези, които управляват власт, изпитват абсолютно неуважение. Съответно и хората, които ние би трябвало да защитаваме, ни наричат журналя. И сега някак виждам едно връщане и на достоинството в нашата професия, защото поне тези хора, тези експерти се появяват в едни студия и говорят с нас като медиатори между тях и това, което те правят и широката аудитория. Харесва ми също начина, по който повечето от тях изглеждат, уважителното облекло дори, когато отиват в едно телевизионно студио или са в някакви публични изяви. Така че много е хубаво това, че просташкия маниер на говорене, легитимирането на уличния език, на уличното отношение, с всички онези епитети, които те помежду си разменяха, някак започна да става не просто само демоде, започна да изглежда жалък, защото преди това беше модел на поведение и за съжаление много от младите хора, от децата ни, ти като виждаш, че това на високите нива така се държат хората, ти започваш естествено да смяташ, че това е нормалният начин на комуникация. Така че наистина се надявам, деца казва, стискам палци, то нали всички сме гърмяни зайци, вече не смеем да се зарадваме. Но... Защото е за малко. Защото е за малко, да. Да видим след това. Да видим следващите, които ще дойдат. Как ще се развият нещата? Имаш ли някакъв знак, няма как да е ясен, но някакъв знак на приемственост, все пак, между редовната власт, чийто мандат приключи, и служебното правителство? Аз, да ви кажа честно, не видях такъв, което е много жалко, защото още с така първите дни, когато застъпи новото правителство и последните дни на предишното,
Просто, ако можеше, очаква господин Бойко Борисов да отиде да нагъне магистралите на руло и да си ги прибере под мишница някъде, което отново показва, че имаше някаква това правителство и това управление изобщо в последните години, имаше някаква идея, че снисхожда да ни даде някакви лични неща,